Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте със седмичното политическо предаване Реакция. Добър вечер и на нашите слушатели на 105.6, Радио Европа, новините сега за София. Добър вечер и на нашите зрители в Македония. Продължаваме с трета част на нашето предаване, заедно с моите събеседници. Общински съветник от ГЕРБ, господин Димитър Вучев. Председателят на Младежкия консервативен клуб, господин Боян Стефанов. И общински съветник от Съюза на демократичните сили, доктор Антон Койчев. Три години от изборът на господин Румен Радев за президент на Република България. Намираме се малко повече от година преди следващите президентски избори, като че ли е време за някаква поредна равносметка и като че ли тези три години отново станаха повод през седмицата да се постави поредната разделителна линия и хората ярко да се определят като привърженици или противници на президента. Лично на мен обаче и двата набора от аргументи не ми звучат някакси достатъчно солидно. И тези, които на всяка цена се стремят да подкажат колко не харесват президента Радев с техния набор с критика, и тези, които го подкрепят, тъй като пък аз не намирам нищо съществено, което да е свършено за тези три години и не мисля, че към момента поне той стои достатъчно солидно в позицията, в която е избран да заема. Каква е вашата равносметка, доктор Койчев, за тези три години и как вие виждате фигурата на президента, тъй като видно е, че ако ще ти поради характера на длъжността, поради конституционните правомощия, които има институцията президент, когато има съществени кризи, за които обаче трябва да се предприемат оперативни решения, бързи решения, спешни решения, билото те законодателни, законодателни в местни парламенти, решения на местна власт, на изпълнителна власт и така нататък, президента сам по себе си е ясно, че остава извън разговора. От друга страна, от време на време, господин Румен Радев успява да предизвика сериозни трусове с свои остри изказвания, влизайки в ролята на критик, влизайки в ролята на човек, който изговаря някакви уж неудобни истини, в които лично аз не виждам нищо скандално, но той харесва много ролята на страничен наблюдател и на страничен критик. Вашата оценка за неговата роля до момента каква е? Моята оценка за ролята на Румен Радев като президент е еднозначно, това е загубено време за България. Тя може да изглежда малко крайна, но аз имам своите аргументи за това. Въпреки претенциите му да бъде някаква алтернатива, той не може да уплътни институцията с, по никакъв начин. Нито с някакви значими външнополитически инициативи, там тотално е засенчен от премиера. И това е очевиден факт и не само това. Той неколкократно показва, че това го изнервя страшно много и няколко случаи сме били свидетели на непремерени реакции именно по този повод. Защо избра този грешен подход и се позиционира по този начин, това не можем да знаем. Вероятно е въпрос на личен опит, на предишни професионални и житейски наслагвания, които формират опита на един човек, но факт е, че той не се умее да, по никакъв начин да изгради нов образ на президентската институция. Нещо повече, с началото критиките му будиха някакво известно обществено внимание, докато напоследък те деградират до едно досадно каканижене на едни и същи неща. Не вярвам да има промяна в последната година и малко колкото става до края на президентски избори в неговото собствено възприятие за ролята на президента. Ролята на президента е изключително важна, въпреки че той е натоварен с на пръв поглед церемониални функции, но тя не е да стоиш като някакъв мармурко и да говориш на задателен тон за някакви неща. Ти трябва да даваш идеи и решения или да се опиташ съответните най-вече в сферата на външната политика, приоритетите, сравните го с президента Стоянов, да кажем, който така или иначе, разбира се, не можем, двете исторически епоки не са релевантни, но нещата, които той направи, дори и с президента Плевнелиев, независимо от това, че беше за някои неща, дори и усмиван от негови противници, все пак той се умя да предаде един имидж на България, достатъчно стабилен в евроатлантическия свят, нали, място, за което ние всички, не знам, те, които сме около тая маса, сме желали, сме се борили и знаем, че това е цивилизационен сбор на България. Докато тук сме свидетели на едно злободневно говорене, което общо дете има характер на ежедневни заяждания.
Как пък за 3 години не може да се излезе от тази роля, от тази матрица на поведение, аз не мога да си обясня. Как се излиза от тази роля, господин Вучев, с правомощите, които има президентската институция? Много е лесно, когато законът особено ти предоставя право по всяко време на обращение, което националните медии трябва да отразят и към което обращение има и органичен интерес от обществото. Много лесно да излезеш и да кажеш, България продължава да е най-бедна страна в Европейския съюз. Сега ние трябва да седнем и да видим 97 година, къде са били всички останали държави, къде е била България, и след това да видим дали те са решили да спрат своето развитие за следващите 20 години, за да може ние да ги догоним и да престанем вече да бъдем най-бедната държава. В смисъл, ясно е, че има исторически предпоставки за това. Ясно е, че и само по себе си то е вярно. Да, в клуба на най-богатите България има най-малък брутен вътрешен продукт на глава от населението и най-малки доходи на глава от населението в клуба на най-богатите. И то поради обективни исторически предпоставки, то от съвсем близкото ни бъдеще. Не е назад в миналото. Между другото, част от отговорните за тези исторически предпоставки и до ден днешен продължават да са ярки политически фигури и с огромно странно за мен самочувствие да продължават да обикалят телевизионните студия и да дават такъв, и между другото, с част от българския парламент и така нататък. Много е лесно да се изговарят такива истини. Както и доктор Койчев каза обаче, трудното е да се предложат решения. Имаше стратегически съвет, се направи към президентството, който до момента не е произвел нищо. И какво това? Имаше срещи за визия за България, тежки експертни групи, 15 души от президентството, госпожа Нинова с огромна делегация, консенсус постигнаха по визия за България. Нищо. Имаше консултации от страна президента по избора на нов главен прокурор. Нищо. Сега в момента върват консултации за конституционна реформа някаква, промени в конституцията. Аз нищо не разбрах каква е целта на тези консултации и до какви решения се стигна на тях. Как се уплътнява с решение тази роля на президента според вас? Липсата на оперативен инструментариум, с който разполага тази институция, така съвсем резонно поставя президента, бил той Румен Радев или който иде, в една невъзможност да взима решения, които имат наистина пряко влияние върху живота на хората. Поставя ли възможност да ги предлага обаче? Защото той може да каже, според мен, тук този проблем съществува. Аз мисля, че трябва да се прави това, това и това, за да бъде той решен. Ако искате го направите, ако искате не дайте. Моето мнение и според мен решението е това. Ние такова нещо до сега не сме чули. Големият проблем изначално, според мен, тръгва от там, че самия президент, според мен, не е особено убеден в своята позиция по отношение на евроатлантическия път на България и позицията на България в Европейския съюз. Това изхожда от една страна от факта, че той изключително много акцентира на това, което и вие споменахте. България е най-бедната в Европейския съюз. Не успяваме да догоним останалите. Това е един аспект. Другият аспект е влиянието върху неговата персона персонално от страна на Русия, която, разбира се, има изключително агресивни геополитически интереси тук на Балканите. Те са исторически ясни на всички, няма нужда да задълбаваме в тях, но тя в последните години губи с тези свои позиции на Балканите, включително и в държави като Македония, Северна Македония и Сърбия. И той се опитва, според мен, да влезе в обувките на един изразител на тази не евроатлантическа, а евразийска политика, която би следвало Русия да развива. Кои са публичните изказвания и ходовете, където провиждате отклонение от неговата биографична битност на натовски генерал, американски възпитаник? Именно този аспект, в който се изтъква, че България е най-бедната страна в Европейския съюз, България не прогресира по никакъв начин по линия на законност, право, правова държава и всички тези теми, които чуваме постоянно да бъдат изключително агресивно използвани не само от него, но и от опозицията, включително извън парламентарната такава. Реалността показва обаче Имате ли според вас вие усещането, че непрекъснатото изговаряне на тези истини има за цел да накарат хората, не с открити изявления, а имат за цел да накарат хората да си кажат каква ни е тогава ползата пък от този Европейски съюз? Именно това е причината. Всъщност сега сме на прага да влезем в тъй наречената чакалня на еврозоната. Този дебат върви и по тази линия, защото това е една стъпка, която ние още от влизането ни в Европейския съюз имаме като ангажимент да направим в даден момент, когато ние сме готови, когато, разбира се, самата еврозона и страните, които са членове на Европейския съюз, са готови да ни приемат. Сега ще бъде направена една такава важна стъпка, която ще затвърди българската позиция в този евроатлантически пакт и изобщо и Европейския съюз като цяло. Тази стъпка, ако бъде направена, безвъзвратно пътя назад ще бъде отсечен. Въпросът е, че всички тези изказвания, цялата тази риторика и начина на
така на шикалкаване на истината, историческите факти, истината, а тя е следната. Ние преди 20, вече колко станаха, 21-2 години, ние бяхме една фалирала държава, която изобщо не си мислеше да влиза в какъвто и да е Европейски съюз. О, това беше научна фантастика тогава. НАТО и Европейски съюз няма по-че фантастика. Говорим. В момента ние се чудиме дали сме последни или сме предпоследни в клуба на най-богатите. Това е обективната истина. Това нещо се пропуска като аспект. Да, факт е, че много неща вероятно в този период не са се случили както трябва. Много аспекти, политиката не е била изключително удачна на моменти, включително част от нещата, които коментирахме в предишните части, включително по отношение на сегашния казус, да кажем, слотарията. Това не са ходове, които водат към законност, към пазарна икономика, но е факт и, че много неща се случиха в посока, която разбира се... Спорно, държавата и няма нищо общо с това, което беше преди тези 22-23 години. Но господин Стефанов, не е ли прекалено лесно от друга страна, пък президентът непрекъснато да бъде атакуван, тъй като тази институция не предполага влизане в ежедневни битки, не предполага отговор на когото и да е на изречени критики, не предполага тази гъвкавост в диалога и това бързо отговаряне на всички линии на критика, които пристигат към институцията и към личността на президента, т.е. тя е задължена да се държи по-консервативно, по-прибрано, рядко да казва своето мнение, а през останалото време всички са свободни да критикуват, да критикуват, да критикуват, да критикуват. Не знам ли, в същото време има една немалка част от обществото, която казва браво, че пък има един смел политик, който да казва в очите на всичката останала власт, къде тя не се справя. Не може всички да са част от консенсуса, не може всички да са част от статуквото. Хубаво е, че има някой, който има смелостта да излезе и да се сбие, да скочи на цялата останала политическа класа, която в момента управлява. По тази линия, господин Радев, нека си го кажем, печели най-малко симпатии. Къде е истината според вас? А той може би за това и беше избран, защото моето лично уважение към госпожа Цачева, тя не беше достатъчно популярен кандидат и може би критичен... Това е безспорно, нека не забравяме, че имаше един референдум, който доведе пред урните хора, които по принцип не биха гласували никакви избори, с едни много интересно структурирани въпроси. Те бяха антиполитически, ако щете, против политическата класа изобщо, ако щете. Но е политическо действие. Самият безспорно, но той доведе хора пред урните, които иначе нямаше да гласуват, а хората бяха настроени опозиционно, така беше структурата на самия референдум. Имаше много предпоставки. И така или иначе, парламентарните избори 17-та година показаха, че гласовете за инициативния комитет на Румен Радев не са гласовете за основната партия, която го подкрепя. И затова си мисля, че... И изчезнаха тези от референдума. Да, че вота от преди 3 години и няколко месеца беше къде протестен, къде точно срещу така наречената политическа класа, така нареченото статукво и тъй нататък и тъй нататък. Сега, на вашия въпрос, вие казвате, не е ли лесно да бъде критикуван президента ми? То в една демократична страна и правове е лесно всеки да бъде атакуван. Той правителството не е трудно да бъде атакувано. И министри не е трудно да бъдат атакувани, и съдебната система не е трудно да бъде атакувана словесно и медийно. Навлизаме обаче в едни по-модерни времена, в които виждате, че хората стават все по-гъвкави, окуражени от примера на световни лидери, като Тръмп, като Болсонаро, като Борис Джонсън, да започват да отговарят изключително агресивно, активно и по минути на изказаните критики от всеки, който те считат за значим, непрекъснато сваляйки лентата по-надолу, по-надолу, по-надолу. Не само лидери на партии, журналисти, коментатори, анализатори. Изобщо диалога се ускорява и става все по-активен. Президентът сам по себе си някак си не му отива да влезе в този образ. Разбирането до момента в България е такова, но пък и вижте, какво представлява български президент? България преди комунизма имала монархическа форма на управление. Държавният глава не е бил издиган от политическа сила. Тоталитарния режим няма да го коментирам, мнението ми е еднозначно и негативно. И в ново време, при положение, че ние не сме реставрирали старото, ние трябва да имаме държавен глава, републикански, който е избран от гражданите, който по конституция и по пожелание олицетворява единството на нацията. Всъщност той е фигура и той е позиция, която трябва да води към единство, трябва да демонстрира единство и консенсус. Апропо роля, в която настоящия президент не мисля, че се справя. Но и самата позиция на българския президент е трудна, защото в Желев и в Стоянов червените избиратели виждаха СДСР. В Първанов само БСП-арите виждаха вероятно обединител на нацията.
Плевнелиев беше също смятан къде функция за... Функция на Борисов, голяма степен, да. Дясно отцветен и така нататък и така нататък. Радев независим кандидат, но е ясно в каква двойка се е издигнал, нали, за президент, вице-президент и коя е основната политическа сила, която го е издигнала. Тоест, опитвам се да кажа, че българският президент той е в невъзможна роля, той е в нездрава роля. От една страна той трябва да изглежда неутрален, консенсусен и обединяващ. От друга страна, самата му позиция му пречи да бъде такъв. От трета страна, настоящия президент още повече не си помага, именно защото той не се опитва да извиква единство, а той се опитва да изглежда като един от полюсите в държавата. Макар да не, той се опитва да си създаде такъв имидж. Правителството, парламента имат някаква инициатива, взимат някакво решение. Той на моменти го играе опозиционер. Но мястото на опозицията, да, е в парламента. И на парламент, той не е избран, за да бъде опозиция. Епитетите, с които продължава да нарича български парламент, лично мен ме силно ме изненадва, те не отиват на институцията. Ако анализираме неговите изказвания, ще видим, че голяма част от тях винаги преобладава песимизма, черните тонове и краски. Това, което каза Митко, между другото, е доста верно. Като начин на мислене, това наслага към една определена посока. Няма как да не са... Да, бе, нещо не ни върви с това. Как пък веднъж, наистина, чисто човешки, той не призна някои успехи на правителството. Освен неуспехите, които имат. Не на правителството, на държавата, на страната, това... на България. Остете го правителството, да, остете го парламента. На България на страната. Някакви успехи. Непрекъснато някакъв песимизъм върви като втори план. Това го на държавата. Няма нито едно позитивно изказване. Да стигнем до ситуация, в която в новогодишно обращение, в момент, който хората така или иначе са на съвсем друг полюс на чувствата. Бориме се за въздух и вода, за да оцеляваме. Ние говорим някакви глупости, точно така, да. Чудеси. Пречи ли му господин Вучев това, че в крайна сметка той продължава да бъде кандидата за президент на партия, която дори не е първа политическа сила. Тоест, той е подкрепен истински от една изключително малка част от политически активните хора. Изключително малка. Една пета. За пет, не съм сигурен, но има и един друг аспект всъщност на неговото поведение. Тук до някаква степен може би ще го оправдая с това изказване. Невъзможността на опозицията да бъде изключително адекватна в рамките на този парламент. Под опозицията има предвид най-вече Българската социалистическа партия. Подпречи имам предвид, че едно е да си държавен глава, който е станал държавен глава, излучен от най-голямата политическа сила. Друго, и според мен много по-неизгодно като опозиция, е да си станал държавен глава, излучен от политическа сила, която никога не е успявал да стане дори най-голямата политическа сила. Камо ли пък да се ползва с широка подкрепа, каквато социалисти очевидно нямат. Той трудно може да излезе от тази роля, защото и както и колегата Стефанов спомена, беше ясно всъщност, той още въпреки, че беше независим кандидат, беше ясно всъщност, чие предложение е това нещо и коя партия ще стане изключително приоритетно зад него. Но всъщност големия проблем наистина, поне според мен, е, че българската опозиция към настоящия момент в парламент е изключително слаба. Тя не успява да отговори на очакванията на хората, които несъмнено част от тях имат критично отношение към правителството по една или друга причина. От една страна поради факта, че управлението в този му вид с различни размествания, разбира се, в годините, в последното десетилетие управлява България. От друга страна и поради факта, че естествено серия от мини-скандали и не чак толкова мини водят до едно наслагване на негативно отношение от страна на хората към управляващите, които не вече са те, трудно където да, и да са адресираш проблемите другаде, след като управляваш 10 години. Това е факт, нормално. Но опозицията не успява да отговори на тези очаквания. Именно и за това, това е една от основните причини в последните години да виждаме една статична политическа обстановка по отношение на водещите партии. Картината до голяма степен се запазва след всеки един следващ избор. Компенсира ли президента слабата опозиция с това свое ярко опозиционно говорене, господин Стефанов? Вижда ли там празни пространства политически за израстване и за уплътняване на неговия образ? Нямам представа какъв е неговия анализ и какви амбиции или идеи би имал за дори времето отвъд неговата служба като държавен глава. Но независимо от това какъв е неговия анализ, той няма как да запълни парламентарна празнота. То просто е невъзможно. Просто, пак казвам, ролята на държавния глава не е да се солидаризира с парламентарната опозиция. В интересниста, за да не сме сурови до край към господин Радев, искам да кажа, че пък избор на държавен глава от средите на висшето офицерство сам по себе си не е лош. Не е лошо това, че той се опитва да говори и артикулира национален интерес. Дали винаги лично съм съгласен с него и тези друг въпрос, но
за такъв тип говорене прозира, че не винаги си подчинен на предварително подставена идеология. Президента е социално консервативен, бих казал. Т.е. зад него поне не прозират розови, зелени и такива идеи. Но пак казвам, поведението му политически е проблемно. Защото с устата си той казва, че иска да извика единството, а както каза и господин Койчев, дори когато говори за него, някак си мрачният тон е прекалено мрачен. Ако има някакъв национален празник, той от микрофона ще каже, примерно, кое честване за Васил Левски, ще каже да си спомним днес заветите на Левски, а постигнахме ли ги, това ли е републиката, да, която Левски искаше да живеем. Да. Каква я мислехме, каква стана? Да, от гледна точка на позиционирането на България геостратегически, той отново не само не води към един, ето вие самия споменахте Джонсон, но какво прави Джонсон? При едно разделено общество, той казва, ето, референдум е казал едното, Брекзит, нека всички се консолидираме и да излезем. Правилно, неправилно, нека го направим. Ние, при положение, че сме влезли в НАТО и Европейския съюз, вместо държавния глава да каже, направили сме този избор, нека го държим здраво, продължава да го релативизира. Най-важното в крайна сметка, уважаеми зрители, и за мен поне, съгласявайки се с всичко, което моите събеседници казаха, е, че ние не сме си избрали опозиционер, избрали сме си управляващ и всеки път, когато президентът Румен Радев се изказва против управлението на България, той критикува сам себе си. Лично за мен това е наистина забавно, но явно за него не е, защото порито продължава да го прави. До кога и с какъв успех, тук ще използва любимото и клише, предстои да разберем. Новините на телевизия Европа и след малко продължаваме с четвърта част на реакция.